турбички. Всички имаме турбички. Турбички в шкафа, турбички в чекмеджето, в турбичките, още турбички. Навсякъде турбички. Знаем, че има и от нашите. И понеже всеки път си повтаряме да не забравим турбичката, пак я забравяме, се зачудихме. Има ли как да направим турбичките на касата малко по-полезни? Представяме ти новите биоразградими турбички на Фантастико. Вече в три цвята за разделно събиране. Синьо за картона и хартията, жълто за пластмасата и метала, зелено за стъклото. Знаем, че отпадъците рано или късно ще са в тях. Нека са на правилното място. Фантастико. Събиране вкусът към добрите навици.